И така, здравейте хора, аз съм KickBoy.bg и за втори път снимам този клип. На вас не ви пука, но на мен малко ви пука. И тъй като съм ви обещал в насочно клипа, той мисля, че не го е качил, сигурно го е делитнал, не знам. Аз там обещах, че ще направя такъв урок, как да се направите Skyblock свят. Тоест такъв свят, който няма абсолютно никакви блокове. И да, аз сега ще го направя. Да, с мен са GamerBG и Николай, който ми е от училище. Добре. Даже GamerBG е заглушил, защото е пуснал някакви музики, и микрофона му шуми много силно, за това. Тя ще сложа микрофона на земята да видя дали ще се чувам по-добре. Как е? Добре. Как? Много добре. Всъщност наистина е много добре. Моля? Всъщност наистина е много добре. Ога. Само ако не пускаш такива музики, тогава... Гледа се отплесна, бе, аз снимам клип как се прави. Да, сега за да се направите света отивате на синглплеер. Аз тук съм го направил даже вече. Но, дали, просто за да го... просто за да го проверя. Създавате света, примерно ще го кръстим... Аз ще го кръстя и кръщавате на креатив, защото ако е на survival или на hardcore, просто ще падаме и ще ембрем. Да. Отивате на обща настройка на света, след това включвате командите, след това генериране на структури си го изключвате. Това са села, такива неща и други, нали знаете. Изключвате го, защото за всеки случай, защото то Майнкрафт, нали знаете, не е от най-добрите игри и все пак може да се спамва до бойцата, което е тъпо. Така, бонус съндък си го изключвате. Това отивате на тип на света, персонализиране. И тук ви е създаден пластик в света, където е един блок град, два блока дърти, един блок бедрок. Това предварителни настройки. И тук са ви показани няколко светове, които са направени от моя ник, т.е. там или ето, искате ли да споделите вашите предварително зададени настройки с него, използвайте полето по-долу. И ето тук е създадено на класика. Класиква. Нали, ето няколко, които направихме по-рано. Другото е това. Ето, нали. Майншафт. Окей. И нали, тук си е пак с гразблок, след това два блока дърт. Обаче може да убивате дракони, такива. И пайми да може да расте и така нататък. Waterlord, който е след това. И така. Обаче, тези неща на вас не ви трябват. Единственото нещо, което ви трябва да се направи това света е 0, 2.0. Двоеточие. След това отивате на използване на предварително издадени настройки. И тук ви показва Air, че е най-горния слой. Тоест абсолютно нищо, никакви блокове. След това готово искате и създавате света. И сега съм готов да включа F3-то. Включваме F3-то и започваме да летим. Защото иначе ще умрете тук. Нали, това е много по-добър начин от оня с половин врата, дето е половин трапдор, аз трапдор, половин врата, дървена, защото общо ето, нали, те са невидими. Като поставите блок не ви крашва, просто така, не знам, не мога. Да, нали тук няма абсолютно никакви блокове, абсолютно нищо.
и всички са заглушили. И така. И нали, тук, за да си поставите блок, искам само да кажа, тук, ако сте на 16 чънка и сте без геймърска видеокарта, аз не съм с геймърска видеокарта, ако сте без нея като мене, тук ще вдигате по 30 FPS на 16 чънка. И да, просто искам това да го спомня. Нали, сега, тук за да си поставите един блок, е нужна една команда, затова казвам да си включите команда. Тя е set блок, нали. И едно, примерно, може да е 20 и така. Ставите си го и от сега нататък светът е ваш. Можете да се строите, да си довратявате и така нататък. И на мен ми лаги, това съм на 16 чумката. И нали, общо това беше за урока. Бърз е, лесен е и така нататък. Не ми пука. Искам да свърша клипа и да го кача, защото отдавна не съм покачвал и вие сте да абонирате за мене. Така. И само искаме в 10 и ай чао.